Здравейте, приятели! Има много варианти за храна, приготвена в гювечета. Сега ще ви покажа как обичам да си ги правя аз. Първото нещо, което правя, е да изсипя малко зехтин на дъното на гювечето. Нарязвам и слагам вътре няколко резанчета домат. Слагам щипка босилек, който много добре допълва вкуса на доматите. Следващия продукт от моята рецепта е бяло саламурено сирене. Следват няколко шайби лук. Върху лука вече мога да прибавя и шунката. Подсилвам вкуса с сурово сушен свински врат. Следващата стъпка е да прибавя гъби. Върху гъбите нарязвам и слагам кашкавал. Тук искам само да вметна нещо. Много е важно да спазвате реда, по който слагате продуктите. Като крайен резултат няма да се получи този добър вкус, ако напъхате безразборно всичко в гювечето. Сега слагам още един ред доматки, които поръсвам с щипка босилек отново. Върху тях смачквам и нарязвам 2 скилетки чесън. Овкусявам допълнително с щипка сол и щипка черно пиперче. Нарязвам и слагам малко пресен магданоз. Режа и прибавям една зелена чушка по този начин. Няколко нарязани маслинки ще допринесат много за хубавия вкус. Отново наливам малко зехтин, затварям капачето и пека на 180 градуса 45 минути. Наистина вече ухае много добре. Сами ще се убедите, ако си направите тази рецепта. Прибавям едно яйце, което подправям с сол и червен пипер. Запазената марка на гювечето е едно люто чушле, което не е задължително, разбира се, ако не ядете люто. С него ще спукам жълтъка, за да може яйцето да се разтече добре. Печеме още 15 минути на 180 градуса и сме напълно готови. Едно от предимствата е, че този вариант на готвене ви дава много голяма възможност да импровизирате по ваш вкус. Най-хубавото на гювечетата е, че може да използвате всичко, което ви е останало в хладилника и по този начин да го оползотворите по един много вкусен начин. Ако видеото ви е харесало, може да видите още много рецепти, изпълнени от мен в канала ми. Дайте един лайк и се абонирайте за мен, за да не изпуснете поредната вкусотия, която може да си приготвите и вие. Бъдете здрави! До скоро!